시스나이세 클라바 치트나이세 또 두바이세 뜨리스지요. 오르 붙자래 시스나이세 클라바 치트나이세 또 두바이세 뜨리스지요. 그것도 빌리? 다? 다. Neka, чайно четем. 3, 4. А Господня дух се беше оттеглил от Саул и зъл дух от Господа го смущаваше. И така слугите на Саул му казаха: ето смущавате зъл дух от Бога, затова нека Господаря ни заповяда на слугите си, които са пред него, за да потърсят човек, който знае да свири на арфа, и когато злият дух от Бога е на тебе, този човек ще свири с ръцете си и ще ти стане по-добре. И Саул каза на слугите си: намерете ми човек, който свири добре, и го доведете при мене. Тогава един от слугите му проговори: видях един от синовете на Витлеемеца Есей, който знае да свири и е силен и храбър военен мъж. В слово е разумен и е красив човек, и Господ е с него. Тогава Саул проводи пратеници до Есей да кажат: изпрати ми сина си Давид, който пасе овцете. И така Есей взе един осел, натовари го с хляб и с един мях с вино и едно яре, и ги прати на Саул със сина си Давид. Давид дойде при Саул и остана да служи при него. Саул го обикна много и Давид му стана оръженосец. А Саул изпрати да кажат на Есей: нека Давид остане при мене, защото придоби моето благоволение. И когато злия дух от Бога идваше на Саул, Давид вземаше арфата и свиреше с ръцете си. Тогава Саул се освежаваше и му ставаше добре, и злия дух се оттегляше от него. Давид дойде при Саул и остана да служи при него. Саул обикна много и Давид му стана оръженосец. А Саул изпрати да кажат на Есей: нека Давид остане при мене, защото придоби моето благоволение. И когато злия дух от Бога идваше на Саул, Давид вземаше арфата и свиреше с ръцете си. Тогава Саул се освежаваше и му ставаше добре, и злия дух се оттегляше от него. Амин. Два пъти, за да може да го запомним. Слово, що ме... Повторението е майка на знание. Що ме слово, нека да е. Амин, да бъде. Много хубаво, да, словото да се... 파일이 깨지지 않고. 자, 째마다 번뇌를 일으키는 악령. Взема зли духове, които причиняват страдание. 박달했을 때 Зли духове, които причиняват страдание. 우리는 눈에 보이는 물질 세계에 살아가고 있습니다. Макар че живеем в свят, изпълнен с видими материални реалности. 동시에 눈에 보이지 않는 치열한 영적 전쟁터 한가운데 서 있습니다. Едновременно стоим насред невидимо, ожесточено духовно войно поле. 오늘날 수많은 현대인들이 원인을 알 수 없는 마음의 병을 앓고 있습니다. Днес безброй съвременни хора страдат от душевни болести с неясен происход. 우울증과 공황장애, Депресия, панически разстройства, 극심한 불안과 분노 조절 장애, силна тревожност е проблем с гнява. 그리고 영적 번뇌로 인해서 유럽처럼 배회하는 사람들도 있다는 거예요. И дори хора, които блуждаят като призраци под тежестта на духовни мъки. 의학은 발전하고
또 물질은 풍부하여 부족함이 없는데 Макар че медицината се развива и материалните условия са изобилни, 사람들의 마음은 더 황폐해져 가고 있고 но сърцата на хората стават все по-пусинни То, и поднесените измъчени от вътрешни То, терзания. Библията дава ясно обяснение за това. 그것은 단순한 심리적 환경적 문제가 Това 아니라 не е само психологически или социален проблем, 우리의 영혼을 갉아먹는 영적인 문제라는 거예요. а духовен проблем, който изяжда човешката душа. 성경은 사울왕의 비극적인 영적 상태를 이렇게 폭로하고 있습니다. Библията разкрива трагичното духовно състояние на цар Саул. 여호와의 영이 사울에게서 떠나고 여호와께서 부리는 악령이 그를 번뇌케 А 한다. Господният дух се беше оттегли от Саул и зъл дух от Господа го смущава се. 그럼 왜 이스라엘의 초대 왕 사울에게 이렇게 처참한 지경이 되었을까? Как първият цар Саул на Израел стигна до такава трагедия? 한때 하나님의 신에 충만하여 감동받아서 예언도 했던 그런 성령 충만한 사람이었어요. Някога той беше човек изпълнен с Божия дух, който пророкуваше. 왜 이제는 악령에 붙들려서 밤낮으로 고통받는 그런 신세가 되었을까요? Защо станал човек обладан от зли духове, страда денем и нощем? 오늘 말씀을 통해서 우리는 영혼을 위협하는 영적 문제에 대해서 알아야 합니다. Чрез днешното послание трябва да разпознаем духовните проблеми, които заплашват душите ни. 그리고 어떻게 하면 악령이 주는 번뇌에서 우리가 벗어나고 И как да се избавим от мъките, причинени от зли духове? 하나님의 평안과 승리를 누릴 수 있는지 그런 영적 비밀을 우리가 알아야 합니다. Трябва да знаем духовната тайна, как да се наслаждаваме на Божия мир и победа. 첫째로 은혜의 단절과 타락입니다. Първо, прекъсването на благодата и падение. повтор일 때 Прекъсването на благодата и падение. 사울이 왜 이런 비극을 맞이했는지 그 배경을 좀 살펴봐야 합니다. Трябва да разгледаме причините за трагедията на Саул. 사울은 처음부터 악한 사람이 아니에요. Саул не беше зъл човек в началото. 그는 겸손했고 Той беше 준수한 외모를 скромен 가졌고 и имаше красив външен вид. 하나님의 부르심을 받아 이스라엘 왕이 되었습니다. И беше човек, който стана цар на Израил, след като получи Божия избор и признание. 그러나 그가 왕이 된 후에 그의 마음속에는 교만과 불순종의 죄가 싹트기 시작했다. Но след като стана цар, в сърцата му покълнаха гордост и непокорство. 첫 번째 불순종은 Първото непокорство беше това. 블레셋과의 전쟁을 앞두고 사무엘 선지자를 기다리지 않고 직접 희생 제사를 드렸다. Че преди битката с филистимците, Саул не изчака пророк Самуил и сам принесе жертва. 그는 하나님 말씀보다 당장 눈앞에 흩어지는 백성들과 환경을 보고 두려워했던 Той се 것이죠. оплаши повече от разпръсващия се народ и обстоятелствата, отколкото от Божието Слово. 두 번째의 불순종은 Второто непокорство 아말렉과의 전쟁에서 일어난 이 탐욕입니다. беше алчността, проявена в битката срещу 분명히 амалекчите. 하나님께서는 모든 소유를 남김없이 진멸하라고 명령했어요. Бог ясно заповяда следното: унищожете всичко без остатък. 근데 그 명령을 어기고 자신의 탐욕을 위해 소와 양을 남겨두었다는 거예요. Но Саул наруши заповедта и остави най-добрите овце и говеда за себе си. 그리고 변명하기를 И той се оправда. 하나님께 제사를 드리려고 좋은 것을 남겨두었습니다. Оставихме най-доброто, за да го принесем в жертва на Господа. 이때 사무엘 선지자가 사울을 향해 하나님의 뜻을 전합니다. Тогава пророк Самуил предаде Божието послание към Саул. 빛나의 색깔나바 드바이스에 붙어 있었지요. 내가 자의 너들이 Все Самуил Самуил каза, все изгарянията и жертвите по същия начин ли са угодни на Господа, както послушанието на Господния глас.
Ето, послушанието е по-приемливо от жертвата и покорността от лъстината на огни, защото непокорството е като греха на врачуването, а упорството като нечестието и идолопоклонството. Понеже ти отхвърли словото на Господа, то и той отхвърли тебе да не си цар. 죄의 본질은 무엇입니까? Каква е същността на греха? 하나님 말씀보다 내 생각, 내 판단, 내 이익을 우선시하는 것을 Да 말합니다. поставиш своите мисли, своята преценка и своята изгода над Божието Слово. 사울이 하나님 말씀을 버리자 하나님도 그를 떠났다는 것이죠. Когато Саул отхвърли Божието Слово, Бог също го отхвърли. 하나님이 사울을 버리자 결과가 어떻게 됐습니까? Какъв беше резултатът? 여호와의 영, 즉 성령이 사울에게서 떠나갔다고 Духът 했습니다. на Господа, Святия Дух, се оттегли от Саул. 이제 그의 영혼은 주인을 잃어버린 빈집이 되었다는 거예요. Сега душата му се е превърнала в празна къща, която е загубила стопанина си. 그러나 빈집은 그대로 있는 것이 않고 반드시 다른 것이 채워지게 돼 있어요. Но празната къща никога не оставя празна. Ау. Тя се изпълва с нещо друго. 성경은 사울의 빈집에 여호와께서 부리는 악령이 들어갔다고 Библията 했어요. се казва, че зъл дух, изпратен от Йехова, влязъл в празната къща на Саул. 하나님께서 사울을 보호하시던 그 자리를 비우자 Когато Божията защита се оттегли, злите духове заеха мястото на благодата. 대기하고 있던 악령이 그 영혼의 자리를 점령했다는 거예요. Злият дух, който го чакаше, завляза душата му. 그 결과 평안도 기쁨도 사라지고 근심과 두려움에 사로잡혔다는 거예요. И резултат на това, мирът и радостта изчезнаха, а той беше обзет от тревога и страх. 또부터 영적 문제를 돌파하는 하나님 방법입니다. Второ, Божия начин да пробие духовния проблем. 자, 사울을 통해 드러난 이 영적 비경은 오늘 우리에게 향한 경고입니다. Трагедията, разкрита чрез Саул, е предупреждение към нас днес. 그리고 이것을 극복하신 영적 대안을 제시했어요. И същевременно ни показва духовен изход от този 첫 проблем. 번째로 번제 뿌리는 영적인 문제임을 분별할 수 있어요. Трябва да различим, че коренът на страданието е духовен проблем. Така е. 할렐루야. Алелуя, така е. повторите. Коренът, трябва да различим, че коренът на страданието е духовен проблем. 사울에게 찾아온 고통의 실체는 무엇이었습니까? Каква беше истинската същност на страданието, което сполетя Саул? 본문 말씀에 계속해서 나오는 말이 있는데 사울이 번뇌했다고 기록하고 있어요. Писанието многократно казва, че Саул беше измъчван. 번뇌는 히브리어로 바트인데 공포와 두려움을 Думата измъчван е еврейската баат, която означава ужас и страх. 사울은 부귀 영화를 누리는 한 나라의 왕이었고 Саул беше цар, който се радваше на богатство и власт. 또 수많은 군대를 거느리는 절대 권력을 가지고 있었고 Той притежаваше абсолютна власт, командвайки огромна армия. 겉보기에는 아무 부족함이 없는 그런 인생이었어요. На външен вид животът му изглеждаше безупречен. 근데 그의 영혼은 공포와 두려움, 불안, 분노, 시기심이 자리 잡고 있다는 Но 거예요. в сърцето му се настаниха необясним страх, тревога, гняв и завист. 심리학에서 흰검 시럽이라는 이론이 있습니다. Психология има известен експериментът, наречен експериментът с белия мечок. 참가자들에게 이렇게 말합니다. На участниците се казва: 지금부터 몇 분 동안 절대 흰검을 생각하지 말라. следващите минути не мислете за бял мечок. 그 결과가 어떻게 됐을까요? Какъв беше резултатът?
참가자들은 평소보다 훨씬 더 강력하게 흰검을 생각했다는 Те 거예요. мислеха за белия мечок много повече от обикновено. 인간의 의지와 생각은 그것을 스스로 통제하기가 어렵다. Човешката воля и мисли трудно се контролират със собствена сила. 하물며 눈에 보이지 않는 악령이 우리의 생각을 흔들기 시작할 때 Когато невидимите зли духове започнат да разтръсват мислите ни, 이 인간의 나약한 정신력으로는 도저히 버텨낼 수가 없다는 거예요. слабата човешка психика не може да устои. 이 사울이 빠진 번뇌가 바로 그런 것이에요. Точно това беше мъчението на Саул. 제 머리로는 나는 불안해 분노하지 않을 거야 그렇게 Да 다짐하지 решава 마. сърцето си, не трябва да се тревожа, не трябва да се гневя. 그러나 사탄이 던져지는 어둠의 생각을 막아낼 길이 Но няма се 전혀 сила да спре тъмните мисли, които Сатана му изпраща се. 오늘날 수많은 사람들이 이 사울과 같은 고난을 당하고 있다는 Днес 거예요. много хора преживяват същото като Саул. 원인 모를 불안감과 우울증에 빠져서 그 영혼이 그런 것이 자리 잡고 있다는 거예요. Необяснима тревожност и депресия се настанява в душата. 그래서 이유 없는 미움, 시기, 분노의 감정이 수시로 올라갔다 내려갔다가 한다는 거예요. Така се емоции като омраза, завист и гняв често се появяват и изчезват без причина. 그래서 우리는 이런 감정 안에 도사라기고 있는 사탄의 정체를 분별할 수 있어야 한다는 Трябва 거예요. да различим духовната същност, която се крие зад тези емоции. 사울의 신하들은 그의 상태를 보고 정확하게 진단을 했습니다. Слугите на Саул разпознаха точно проблема. 시스나세 글라바 빛나있지요. Първи царе 16. 드레 И така слугите на Саул му казаха: ето, смущавате се от дух от Бога. 영적으로 깨어있는 신하들의 눈에는 왕의 강기가 단순한 정신질환이 아니었어요. Духовно будните слуги разбраха, че това не е просто психично разстройство. 악령의 역사임을 바르게 진단했다는 거예요. Фактът, че е било правилно диагностирано като дело на зли духове. 영적인 문제는 오직 영적인 방법으로만 해결할 수 있는 Духовните 것이에요. проблеми се решават само с духовни средства. 내 마음의 평강이 사라지고 번뇌가 찾아올 때 Когато мирът изчезне и мъчението дойде. 내가 지금 환경 때문에 힘들어하는가 하고 생각하지 마시고 Не си мислете, че ми е трудно в момента заради средата ми. 내 영적 상태에 빨간불이 켜졌구나 하고 이렇게 분별해야 한다는 거예요. Духовната ми лампа светна в червено. Трябва да разпознавате по този начин. 그럼 어떻게 이런 영적 문제를 해결할 수 있을까요? И така, как да решим този духовен проблем? 두 번째로 오직 예수의 보혈과 성령의 충만함으로 채워야 한다는 거예요. Трябва да бъдем изпълнени единствено с кръвта на Исус и с силата на Святия Дух. 악령에 눌려서 시달리고 분대하고 있는 사울을 위해서 신하들이 대체한 해결책이 무엇이었어요? Какво предложиха слугите като решение за Саул, който беше измъчван от зъл дух? 수금을 잘 타는 사람을 구하는 것이었고 Да се намери човек, който умее да свири добре на 그 사람이 арфа. 바로 다윗이에요. И този човек беше Давид. 다윗은 여호와께서 그와 함께 하는 사람이었어요. Давид беше онзи, с когото е Господ. 이것이 영적 문제를 해결하는 위대한 비밀입니다. Това е великата тайна за решаване на духовните проблеми. 우리가 어둠을 쫓아내기 위해서 어둠과 싸울 필요가 없어요. Не е нужно да се борим с тъмнината, за да я прогоним. 방 안의 어둠을 몰아내는 가장 빠른 확실한 방법은 빛을 밝히면 되는 거예요. Най-бързият и сигурен начин да премахнеш тъмнината в стаята е да запалиш светлина. 한 목사님은 성령 충만에 대해서 이렇게 비유로 말씀했어요. Един пастор обясни пълнотата на Святия Дух по следния начин. 한 컵에 더러운 오물이 가득 차 있으면
Когато една чаша е пълна с мръсотия, 이것을 억지로 긁어내려고 하면 힘만 든다는 거예요. опита я изтръзете на сила, само губи усилия. 그러나 그 안에 깨끗한 물을 계속 부어 넣으면은 Ако обаче налеете чиста вода в чашата, 오물이 씻겨 나가고 맑은 물로 가득 차게 된다는 거예요. мръсотията ще се отмие и чашата ще се напълни с бистра 이처럼 вода. 우리의 영혼도 마찬가지입니다. Така е и с нашата душа. 내 안에 있는 불안과 분노, 번뇌를 내 힘으로는 해결하기가 어려워요. Твърде трудно е сам да се справя с тревожността, гнева и мъката в себе си. 대신에 생수가 되신 성령님을 내 심령 안에 부어 넣어야 됩니다. Вместо това трябва да излея в сърцето си Святия Дух, който е жива вода. 그리고 그 빛 앞에서 어둠은 소리 없이 도망치고 Тогава, когато светлината влезе, тъмнината избяга напълно. 그럼 우리 모두가 다 아멘. 성령의 충만함을 Затова 받아야 돼요. приемете Святия Дух. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 다윗이 사울 앞에서 숨을 탈 때 어떤 일이 일어났습니까? Какво се случи, когато Давид свири се на арфа пред Саул? 세스나이스 갈라와 드바이스 뜰이시지요. 뜰에 Когато злия дух от Бога идваше на Саул, Давид вземаше арфата и свиреше с ръцете си. Тогава Саул се освежаваше и му ставаше добре, и злия дух се оттегляше от него. 다윗의 수금 연주는 단순한 음악이 아니에요. Свиренето на Давид не беше проста музика. 하나님을 향한 뜨거운 찬양이요 예배입니다. Той беше горещо хваление и поклонение към Бога. 하나님의 영에 감동된 사람의 찬양이 선포되자 Когато се провъзгласява се похвала, вдъхновен от Божия Дух. 그 거룩한 영적 분위기 앞에서 악령이 견디지 못하고 떠나가다. Злите духове не можеха да понесат святата духовна атмосфера и си тръгват. 그렇죠. 서울의 이 마음이 상쾌하게 바뀌었다는 거예요. Тогава духът на Саул се освети. 혹시 여러분의 신령과 가정에 번뇌로 가득 차 있습니까? Може би сърцата и домовете ви са изпълнени с мъка. 그곳에 다윗과 같은 영적 등불을 켜십시오. Запалете духовна лампа като Давид. 음악의 입술을 거두고 하나님의 살아계심을 찬양하십시오. Затворете устата на ропота и започнете да хвалите живия Бог. 예수 이름을 선포하면 어둠의 세력은 일곱 길로 떠나. Когато провъзгласете в името на Исус, силите на тъмнината бягат по 7 начина. 아멘. 아멘. 믿으시고 크게 아멘. Ако вярвате, кажете амин. 세 번째로 미mom책에 머물지 말고 근본적인 관계를 Не 회복해야 се задоволявайте с временни решения, а възстановете основното отношение с Бога. 여기가 가장 중요해요. Тук е много важно. повторите. Повторете. Не се задоволявайте с временни решения, а възстановете основното отношение с Бога. 50대 몇시? Не се задоволявайте с временни решения, а възстановете основното отношение с Бога. 앞에 거 다 잊어버려도 이것은 절대로 잊으면 안 돼요. Тук, ако преди неща, ако забравили, няма проблем. 자, Не трябва да забравите това. 오늘 본문의 결론은 사울이 상쾌해졌다는 해피엔딩처럼 На 그런 първ 거예요. поглед, заключението на текста изглежда като щастлив край. Саул се освети. 그럼 우리 성경에서 사울왕의 뒷이야기를 다 알고 Но 있어요. ние знаем какво се случи понататък с Саул. 사울의 치유는 일시적인 것에 불과했다는 거예요. Неговото изцеление беше само временно. 시간이 흘러 다윗이 골리앗을 죽이고 인기를 얻게 되자 Когато Давид уби Голиат и стана популярен. 사울은 다시금 시기심과 질투심에 사로잡히게 됩니다. Саул отново се изпълни с завист и ревност. 그 결과 악령은 전보다 더 강력하게 사울의 영혼을 В 사로잡았습니다. резултат на това злия дух го завладя още по-силно.
나중에는 자신을 치료해 주던 다윗을 향해서 창을 던져 죽이려고 했다는 Накрая 거예요. Саул дори хвърли копие, за да убие Давид, който му носеше облегчение. 왜 이런 일이 일어납니까? Защо се случи това? 사울은 악령에 의해 괴로울 때마다 다윗을 불러서 음악을 통해서 치료함을 받았습니다. Саул всеки път, когато злия дух го измъчваше, вика се Давид за музикална терапия. 그는 임시 미봉책에만 의존했다는 그 말이에요. Те разчитаха единствено на бременни мерки. 고통이 떠나고 나면 해방되었다고 기뻐하는 그것으로 끝이었다는 Когато 거예요. мъчението си отиваше, той се радваше, че е освободен и до там. 그는 하나님과의 관계를 회복하려고 하지 않았다는 거예요. Но той не търсеше възстановяване на отношенията си с Бога. 그의 마음속에 자리 잡고 있는 교만과 불신앙의 죄를 뽑아내려고 하지 않았다는 거예요. Той не изкорени гордостта и непокорството, които бяха в сърцето му. 그에게 회개하고 하나님과의 관계를 회복할 수 있는 기회가 주어졌는데도 Бог му даде шанс да се покае и да възстанови връзката си с него. 그는 회개하지 않았다. Но Саул не го направи. 종교 계획자 마르틴 루터에게 일어난 이야기인데요. Има една история за реформатора Мартин Лютер. 어느 날 밤 마르틴 루터에게 마귀가 찾아와서 두는 말이 Една нощ дявола се явил пред Лютер и разтворил свитък. 그가 태어나서 지금까지 지은 모든 죄의 목록이 다 기록이 되어 В 있었어요. него били записани всички грехове, които Лютер беше извършил преди живота си. 마귀가 말합니다. Дявола каза: 네가 이러고도 하나님의 일을 할 자격이 있느냐? с тези грехове ти нямаш право да вършиш Божието дело. 너는 지옥에 갈 큰 죄인이다. Ти си голям грешник, който заслужава ада. 마귀는 루터의 마음을 번뇌와 정죄의식으로 막 흔들어 놓았다. Дяволът разклаща сърцето на Лютер с мъчение и чувство за 그때 осъждане. 루터는 두려워하거나 마귀하고 타협하지 않았습니다. Но Лютер не се оплашил и не се съгласил с Сатана. 대신 그 병을 집어 던지면서 외칩니다. Той хвърли мастилника и извика: 사탄아, 내 말에 맞다. 나는 죄인이다. Сатана, прав си, аз съм грешник. 하지만 이 목록 맨 아래에 한 줄을 빠뜨렸구나. Но ти си пропуснал този един ред в самото дъно на списка. 하나님의 아들 예수의 피가 내 모든 죄를 깨끗하게 Кръвта 씻었다. на Божия син Исус очисти всичките ми грехове. Алелуя. 아멘. Амин. 아멘. 루터가 예수의 보혈을 의지하여 하나님과의 관계를 견고히 붙잡. Когато той се уповаваше на кръвта на Исус и здраво се държеше за връзката си с Бога. 그러자 마귀는 더 이상 한마디 말 못하고 도망쳤다. И дяволът вече не може да каже нито дума и избяга. 그러니까 사울에게 부족한 것이 바로 이것이겠다는 거예요. Точно това липсваше на Саул. 그가 괴로울 때 잠깐 위로받는 것에 만족했을 뿐이고 Той се задоволяваше с временна утеха. Той не търсеше истинско покаяние. 루터처럼 하나님 앞에 엎드려서 자신의 죄를 고백하거나 Той не се поклони пред Бога и не Есу의 изповяда 십자가의 греховете 보혈로 си като Лютер. 영혼을 씻어내는 근본적인 관계 회복을 И 하게 душата 하셨어요. му не беше очистена от кръвта на Исус. 죄의 통로를 그대로 열어두었기 때문에 악령은 언제든지 다시 들어올 수 Тъй като 있습니다. Саул остави отворен пътя на греха, злият дух можеше да се върне по всяко време. 사울이 다윗을 보고 시기하자 악령이 그에게 다시 들어와 안전 점령해. Когато Саул видя Давид и се изпълни с завист, злият дух отново го 그 결과 завладя. 사울의 인생과 감옥을 비참하게 몰렸습니다. В резултат на това и животът и домът на Саул завършиха трагично. 사울 왕과 그의 아들은 전쟁터에서 전사하였고 Цар Саул и синът му бяха убити на военното поле. 그의 가문은 몰락하여 역사에서 사라졌습니다. Семейството му се разпадна и изчезна от 아멘에 историята. 성령 충만한 다윗은 왕이 되었고 А Давид, изпълнен със Святия Дух, стана цар и домът му остана
благословен са винаги. 할렐루야. Халелуя. 여러분 일시적인 위로에 만족하지 마십시오. Не се задоволявайте с временна утеха. 악령의 번뇌를 끊는 비결은 하나님과의 근본적 관계. Тайната да прекъснем мъчението от злия дух е да възстановим основната връзка с Бога. 날마다 주님의 말씀 앞에 나를 쳐서 복종시키고 Всеки ден трябва да се покоряваме на Божието Слово. 내 삶의 한계를 주님께 내어드리는 진짜 회개가 И трябва 있어야 истинско покаяние, в което предаваме трона на живота си на Господ. 그리고 예수가 그리스도이심을 선포하십시오. Провъзгласете, че Исус е Христос. 아멘. Амин. 우리는 예수 십자가의 보혈로 제사함을 받아. Ние получаваме прошка на греховете си чрез кръвта на Исус на кръста. 하나님의 자녀된 삶을 살아가도록 보혜사 성령님이 우리 안에 И Святия Дух, Утешителя, обитава в нас, за да можем да живеем като Божии деца. 아멘. Амин. 아멘. 아멘. 그리고 그리스도인들이 시선하시길라봐 스시어 시드레 Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божият Дух живее във вас? 아멘. Амин. 우리의 몸은 성령의 전입니다. Нашето тяло е храм на 사탄은 Святия Дух. 결코 성령의 전이 된 우리를 마음대로 소유하거나 파멸시킵니다. Сатана не може да ни притежава или унищожи. 다만 우리가 사울처럼 불순종의 죄를 짓거나 Но ако извършим греха на непослушанието като Саул, 사울의 세상의 염려와 시기심에 사로잡힌다면 и ако бъдем обзети от светски гризи и завист, 그 틈으로 마귀가 들어와서 우리를 번뇌하게 만든다는 거예요. дяволът ще влезе през тази празнина и ще ни накара да се мъчи. 오늘 우리 안에 있는 모든 불순종과 교만의 죄를 십자가 앞에 잡아가십시오. Днес нека изповядваме греховете на непослушанието и гордостта в нас пред кръста. 날마다 하나님 말씀 앞에 순종하며 성령 충만함을 구하십시오. Покорявайте се на Божието Слово всеки ден и търсете пълнотата на 우리 Святия. 안에 계신 성령님께서 사탄의 모든 경과지를 무너뜨릴 것이고 Нека Святия Дух в нас събори всички крепости на Сатана 세상에 줄 수 없는 참된 평안과 기쁨을 가득 부어주실 и 것입니다. излея в душите ни истинския мир и радост, който светът не може да даде. 악령이 지는 모든 번뇌를 예수 이름으로 다 끌어내시고 И да премахне всяка мъга, причинена от зли духове в името на Исус. 날마다 성령의 인도하심으로 따라 승리하시기를 축복합니다. Благославям ви да побеждавате всеки ден, следвайки напътствията на Святия Дух. 아멘. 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 Амин. 자, 우리 기도 제목 같이 한번 보도록 하겠어요. Взема молитва. 자, нека чайно чете. Четири. Разруши гордостта и непокорството в мен и направи ме винаги смирен. Помогни ми да живея под закрилата на Святия Дух и в послушание към Твоето Слово. В името на Исус да прекъснем всеки страх, тревога и мъчение, които злия дух ни внушава. Нека светлината на Святия Дух изпълва сърцето ми, както валението на Давид. Дай ни не непременна утеха, а истинско възстановяване на връзката ни с Бога. 아멘. Амин. 자, 이제 말씀을 생각해서 기도하겠습니다. Нека сега да се размишлява